Парцелът се намира на улица Богдана, номер 13 и е с площ от 882 квадратни метра, а параметрите му за застрояване са както следва: коефициент за интензивност 0,8, плътност 25%, кота корниз 8,5 метра, кота био 10 метра, минимално зеленителна площ от 60%. Теренът е с лека денивелация, с готов проект за еднофамилна къща на 2 етажа и сутерен с обща застроена площ от 310 квадратни метра. Водата е предвидена чрез сондаж, който е регистриран в басейнова дирекция. Електричеството е на границата на имота и без нужда от изграждане на трафопост. Входирани са документи за присъединяване към електропреносимата мрежа. Ако всичко това, което видяхте и чухте, ви звучи подходящо за вашия мечтан дом, не се колебайте да се свържете с мен, за да обсъдим всички детайли за успешното финализиране на вашия проект.